Ой, играчи, какво ста? Аз съм Ицака. И днес започваме нова игра, нов късмет. Формула 1 2019, благодарение на Pulsar. Искам да играя нещо малко по-различно, затова ще почна Формула 1. И мисля да направим една кариера. И имам съобщение за вас. Футболна академия играчи си отвори канал. Той е в описанието, отидете там, натиснете, последвайте ни. Там ще има само единствено футболни видеа. Сега ще си изберем във Формула 2. Почваме от Формула... Кришо, ела да се покажеш на хората. Колко си пораснал ти? На какво голямо момче... Къде си изпикал? На какво голямо момче си ти станал? Я виж, искаш ли наморник? Я, хрупай му. Ти си едно голямо момче, а какво ме целуваш? Какво ме целуваш? Я се покажи, а? А, Гришко! И Гришко, какъв си голям! Гришо, ти играеш ли Формула 1? Чакай да те интервюирам. Тук сме с Гришо да пък. Гришо, ти играеш ли Формула 1? А харесваш ли автомобилните спортове? Радвам се за този отговор, Гришо. Радвам се много за този отговор. Ще се видим в края на клипа, отивай да спиш. Сега да си изберем. Аз въобще не ги знам, аз само знам от Формула 1. А, Russian Time. Russian. MP. Ай, ще сме с руснаците, братите руснаци. Driver Academy. Ferrari Driver Academy. Много ясно, аз съм за Ferrari. Защото... Така, започваме кариерата. Така, qualifying. One shot. Full. One shot, някакво. Easy. Почваме на easy. Айде. Gameplay settings, flashbacks, safety car, amateur. Абе, добре е, бе. Както, каквото такова. Давай, започваме нашата кариера. С нас, с мен, Христо Стефанов. При малко си направих героя. Добър вечер! Добър вечер, уважаеми зрители, в това състезание на Формула 2. Аз съм Христо Бакарджиев и нашият... Ето го! Ето го Христо Стефанов! Руснака Христо Стефанов! Българина състезаваше се за руското... Devin Butler still ruthlessly giving chase. А то тук е история даже. Формула 2 и ще се издигна до Формула 1, обещавам. Нещо ми стана. Механична повреда за Формула 2 играча Христо Стефанов. Дали ще успее все пак да довърши състезанието? Това съм аз вече. Аз си карам. Ой, това ми говори тук. Аз ли карам вече? Какво говори това? А, вижте, тие тук ми говорят. Добре. Айде, вече съм аз. Вече съм аз. Бррр. 260 км в час. Намалете се тук с 50. Завоя! Мали, та кола не завива. Ми да ме минава моят тиммейт. Няма му дам, бе. Моя тиммейт да ме пасва. Мале, то много трудно, бе. Е, сега. Аз съм на пето място, просто трябва да завърша, така казах. Ми да ме минава, бе, аз какво да го направя? Добре, ето, айде. Ето, пуснах го. Доволни ли? Кой е това? DRS. Пускам DRS. Айде, момчета. Тоест. Мали, то тако, а нема спирачки. Дай газ за Бургас, дай газ. Е, да, Лукас кем пушал, аз го пуснах. Да. Трябва да финиширам възможно най-добре. Ще финиширам, приятели. Чакайте, трябва да... Дай
играе, чак се играе много лесно, трябва само следваш зеленото. Да, ама не е чак толкова, знаете ли колко трудно завива това нещо? Тя още не ми е апгрейдната колата, чакайте сме на камерата. Вие с коя камера играете? Етаж Про. Russian Time. О, комрадс! I am Христо. Гристо, I am Гристо. I drive my car. Този не мога ли да го изпреваря от... как го изпреварих? Ей, бягай тук! Nice overtake ми, много ясно. Чакай, че тук трябва да намалим. Дай газ за Бургас. Nice overtake, Russian time. Нали? Изпуснах завоя. Мае, много гадни завоя, бе. Дай газ за Бургас. Кътнах завоя, дали ще ми се скарат? Няма ми се карат, това Формула 2 няма караници. Дай газ за Бургас, чай да сменам. Е, така не виждам нищо. Ей, е така е най-яко. Дай газ за Бургас, на пето място сме. Дай спирачки за Бургас. Гришо ми яде краката и ме боли. Гришо, няма ми ядеш краката. Ето не мога да го стигна аз. 200 км в час. Чак Норис. Преследвам Чак Норис, аз го изпреваря този Чак Норис. Колко още би колко? Мали блъснах Чак Норис. Извинявай, Чак. Извинявай, нарочно беше. Не си толкова силен, колко ти мислиш. I overtake you. Аха, бягай тук, Чак. Nice overtake. Добре го изпреварих. Изпреварих го. Не залитай кола. За малко, мале, това беше на коса. Изпреварих Чак Норис. Вече съм четвърти. Гоня се с третия. Майко! Аре спири, бе, бах ти колата. Опа, иска да кажа. Гръми мълни и кола. Тя не мога да спира. Много късно давам спирачки. Ицак, ти си слаб. Типа си много силен, ела едно в едно. Ицак, аз играя Формула 1 от 10 години, а съм само на 8. Ей. Тук много гадни завойчета. Аз не мога да го стигна това третия... Какво ще я става? Ма щопа да не мога, аз вярвам душата на картите, аз продължавам. Последната обиколка. Последна обиколка, това не е на 300 км от мен. Тук вече трябва да давам спирачки. Ме виж, тази кола не мога завие. Нищо, тя ще се подобри. Това не е кола, ми е булит. Булет. Мае, тук това завой едва не завивам. Ицак, що не ходиш по зелените чертички? Хода, бе. Просто не е лесно. Ще взема един волан другия път от Пулсар. За втория епизод. Тук добре го взех този завоя. Как да го настигна толкова, като е на 300 км от мен? А! Брат! Защо така стана? Не! Искам... То заподнесох. Така, и шпак поднасям. Гумите ми вече са се изпилили. Обаче това... тя нали казаха, че колата ми е счупена. Аз с счупена кола ги бия, бе. Аз с счупена кола ще стана четвърти, бе. Поне да бях трети да вдигам купата там. Не, поднася ни пак колата. Пак на същия завой. Дай газ за Бургас, поне четвърти да завърши. Мале, виж как поднася. Мале, ужас. Fast е слаб. Лукас Уебер. Аз го пуснах този това. Уинър. Той спечели. Кога па стигна? Той е с здравата кола, аз съм с чупена кола. Кътнах завоя, дали ще ме бият? Няма ме бият никога. Кой ще ме бие, че съм кътнал завоя? Свърших. Поне съм четвърти. Това не знам добре ли, сигурно е добре. Опа. I stepped up and achieved what you asked because I am the best in the business. Айде, Формула 1, Ферари, да ме викат. Ето ги моите руснаци. Russian comrades. I was good enough.
Аз бях добър. Лукас Уебер, моят колега, печели. Ема той е с здрава кола, болит пък аз. Нищо, и аз се забавлявам заедно с тях. Аз съм тоя слабия съотборник. Нирей Фукузуми, тоя десети, какво му са кефът? Аз съм четвърти. Трябваше да съм трети, брат. За да пръскам там. Трябваше да съм трети. Нищо. Аз се чупя на коя играх. Пръскай, бе. А, ето ме мене, бе. А, това е конструктор. Вземи. Руско време. Той е германец то, защо? Russian time. Той аз съм българин, не съм. Алесио Лоранди, Вери Клин, той е на 14-то място. Аз съм на 4-то. С чупена кола. Ще правим още едно състезание. Russian time. Здрасти. Е, здравей, бейби, как се казваш? О, да, ексайтинг. Yes. Yes, о, това е моята Мейрин Джейк. Да, разбира се. Разбира се. Пит. Как се казва та? Дженнифър Анистън млада. Горчива наслада. Фия. Здрасти! Здравейте! Да, аз съм the one to watch. Да, аз съм най-добрия. Да, естествено, ще бъда себе си. Добре, ще бъда себе си. Добре, заставам. Здрасти. Ти си хубава. А, да, здравей. Ами, моята перспектива е, че съм доволен. Чакай, аз имам. I'm settling in well. I'm sure that the season goes on with a new rhythm. I don't need to settle in. I'm a professional. I do my job and the rest of the team do their... The team are doing a fantastic job and it helps that Lucas Webber is... Е, това. Това съм аз. Сигурен съм, че ще... Okay, so how did you feel about being ordered to give up the position to Lucas? Е, разбира се, че ще дам позицията на Lucas Webber. Той е един фантастичен пилот. С здрава кола. Някой ден ще го прибие. It was the right decision, we are a team. Ние сме отбор, естествено, че ще го пусна. Е, два въпроса ли ще ме питаш, мацка? Е, какво ме пита? Be yourself. Как да бъда yourself в... Да. Не беше лесно да те пусна, но те пуснах, нали? Ако не те бях пуснал, какво? Ти така един щеш да ме изпревариш. Какъв е това? The other five are still watching their less talented teammates collect all their points. Какъв си ти, бе? Искам субтитри, нищо не им разбирам. Да, за отбора, за отбора го правя. Колко си спечелил? Какво се карате, бе? Едва на стабилите, аз стана по-велик шофьор от вас, пилот. Аз стана Майхъл... Майкъл Райконен. Михел Райконен. Е, ще прибия, бе. Той вика, че ако аз съм бил отзад и мога да го изпреваря, той няма да ме пусне. Така ли е, бе, мишка? Не, бе, ние руснаците се подкрепим, а той беше, тоя шваба беше. Диван бъл, а? Шестият евент беше лошо за Христо Стефанов. Low point. Абе, какво бе, много сме си добре. Нашия отбор. Важното е, че ние сме отбор. Това винаги загубеняка го казва. С по-слабият отбора. Ами ние сме отбор, успяхме да спечелим благодарение на... Нашите добри. Е, какво е това сега? Това е следващото състезание във Формула 2. Е, то е интересно. На мен ми е интересно, ако на вас не ви е интересно, аз ще се снимам и ще си играя. Ей, той излезе от това. Това аз ли съм? Ей, сега ще ме блъснеш. Кой съм аз?
Devon Butler locked in wheel-to-wheel racing with his championship rival, desperate to shut them down and stop them getting past. Това е ония Бътлър от преди малко, е сега дето беше. И другия, Лукас. Виж как го блъсна. Ей, готова, преди малко Бътлър бутна на нашия. Нищо. Russian time. Това аз съм... Ай, той мене ме е бутнал. Ей. Ей, смешка, мене ли ще буташ ти, бе? Ти си една отворена смешка. Сега ще прибия. Ела тука, бе. Ще карам сега перфектно, обаче ще смина камерата. Е така, да видим тази камера дали е по-добре. А, то съм аз. Няма да се предам, ще смена камерата, е така ще съм. Ей, смешка, какво ще ме буташ, бе? Къде си ти ще ма буташ, вече? Кой си ще ма буташ, бе? Гюнтер, Гюнтер Хемпел. А, той не е Гюнтер, Бътлър. Ааа, тази кола още не мога да завива. То не е било. Пеналти. О, трябва да го бие това. Е! О, не. Рестартирам, това ме блъсна. Това аз го блъснах. Добре. А, то са. Няма да се предам, бе. Как ще се предам аз, бе, чек? Няма да се предам, бе, чек. Аз не съм предавач, бе. Ой, чай, че забравих да завия. Зави, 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 зави. А, така, ще завия. Чакай сме на камера. А, Дейвид, пеналти. Дали съм пеналти на Дейвид. Стюардите. Мога да го победя. И ще го победя. Гюнтер, дай ми място, Гюнтер. Мерси, Гюнтер. Не ме блъска, Гюнтер. Гюнтер. От приятели. А, лош, лош взех завоя. Ръсел е следващия, който трябва да изпреваря. И ще го изпреваря. Ела тук е Ръсел. Майко! Много съм добър, ей. Не, Адаръшан Христо Стефанов. Майко, излизам от картата. Зави до край. Добре. Он е на 6-то място. Трябва да стане. А, как ще ги изпревара 4-ма души? Как ще ги изпревара, брат? Аз едва един изпреварих. Те са много бързи всичките. Еми колкото изпревара. Виждах сега това. Бягай да това вратейкна. А така. А така, мерси, че ми даде място Ръсел Кроу. Ръсел Кроу. Сега ще успея, бе. Аз не съм... Три места, значи трима само трябва... Е, сега ще ги спреваря, бе. Аз не съм... Вчерашен, бе. Тук е от вътрешната страна. Страхотно изпреварване на Христо Багеристо, Шофюристо. Изпревари точно тогава, когато трябваше. Още две места ще го изпреваря. Сега съм на втората обиколка. Мали, тук е лошо, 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 лошо. Добре, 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 добре. Майко! Беги! Грешно, нищо. А, каква грешка на Христо Стефанов в... На 8-мо място е той. Ей, то тра... И да. То много хубаво ми казва, че он е на 6-то място. Хубаво, че е на 6-то място, аз... Еми, значи его е там отпред. Той е много надалеч, той е на следващия завой. Аз трябва да изпреваря той, е сега още от този завой ще го изпреваря. Лошо, лошо направих. Нищо.
Аз то... Лошо го взех този завой, обаче важното е, че той ще го изпревара още сега. От вътрешната страна. Следващият е Дейвид Бътлър. Ела тука, смешка, как ще ме буташ ти мене? Гоша бут... Маме, той къде е, бе? Той е много напред, бе. Аз няма как да го хвана това. Това е абсурдно да го стигна. Аз трябваше да съм мега добре. Вижте, той го няма на карта. Трябва да карам с всички сили, пък аз съм бегинър. Дай газ за Бургас, дай газ за Бургас. Е, той вече е пети. Его е там на завоя. Не мога да го стигна. Това е абсурдно да го стигна. Ако го стигна, значи съм най-добрият пилот в историята. Аз се ще направя някоя грешка. А, стигна ги, бе. Не. Сбърках пак този завой. Нищо, ще успея. Успявам бе. Какви са тия уния, бе? Добре, бе, аз защо не мога да карам? The couple of places. Давай цак, пишете в коментарите давай цак. Не, че съм гол без дрехи, аз съм гол под дрехи. Сега ще ми кажете, защо не караш по зеленото. Опитвам се. О, няма как. Още две обиколки има. Ми има как, бе, що па да няма как. Още две обиколки. Това е 39. Ето го тоя и следващия е оня. Важното е да го бия. Е, сега той ще го изпревара още... Още сега. Всеки път от тук минавам, защото съм тарикат. Тарикат съм и го изпреварих това. Следващия е Бътлър. Бътлър, ела тук е смешка. Мале то завой колко е тегъв. Ела тука, бе. Къчи. Гъчи. Настигнах го. Настигам го. Вече станах и още по-добър. Тоест по-добър, защото аз въобще не бях добър. Сега съм малко добър. Не, аз съм още слаб, ама. Мале, чакай, че не гледам пъти. Мале, последна обиколка, тук вече трябва да го изпреваря. Последна обиколка, сега го изпреварвам на тук с... Чай, че е много трудно. С бутане, бутам го и го изпреварвам това. Бътлър. Ей, Бътлър, няма, буташ пак. Аха, Бътлър, бутнах те. Ела тук е, нещастник. Рамо до рамо, Христо Стефанов, изпревари Бътлър. Изпреварих ли те, смешка? Така както ти ме изпревари преди малко. Бута се Христо Стефанов, малко незаконно, но вече на четвърто място Христо Стефанов успя да изпревари своя враг Бътлър. Фокузуми, някакъв японец, който ще бъде изпреварен. Трябва да го изпревари то, поне аз съм трети за бронзовия медал. Бягал тук е Фокузуми. Не. На финалната права изпреварих третия. Дай газ за Бургас.
тайга за Бургас, трето място финиширахме, уважаеми приятели, на Формула 2. Победихме Бътлър и станахме на трето място. Фантастичен състезател е Христо Багеристо. Фантастик виктори! Карлин спечелиха, нищо те спечелиха, ама аз съм на трето място. Ландо Норис. Добре, волен съм. Бронзови медал, точките, видихме Бътлър. И ето го. Браво, браво на ти. Ето ме мене, на трето място. Хо съм Рус. Ето ме мене. I'm a Russian from F2. Я си имам шампанско. Ей, българското знаме, вижте българското знаме. Аз се радвам на трето място. Трудно е, все пак от десето станах на трето. Можех да стане на първо, ако бях по-добър, но ще стана. Това беше от днешния епизод на Формула 1 2019. Ето и точките. Бътлър чак 6 стана. Благодаря ви, че гледахте. Абонирайте за канала. Айде, чао и приятни сънища. Ти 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 ти